От кога циганският катун в София почнаха много да мислят да минават мостите им доставят войскът Майгнус? Толкова продажни циганки и туркини от възродителния процес в София, от ОС технологиите ви гледам сира, от министерство на отбраната и вътрешно министерство, как ви се смеят? Какво мислите? Аз като мисля си Барбора нещо, обаче нали станахте ни циганки гнусни относно еманципация за влечи, относно телефоните, но внимавайте, защото се обвиняваме в Добрич-Добричка област за убийство на българи общо и за етническа омраза, това е и за социална гледна точка и за емоции. Не продължавате, това е сериозно. Моя кораб горе засича много хубави, правилно го казах, всички сте свидетели, обаче сега да прикривате... Сега ще ви кажа какво означава космическа технология контра от бизнес сектора моя защита, че не може да лъжите. За опит за убийство економически за последните 15-20 години запроса, не заплахи, това е. Мога ви кажа, че едно дете ще е супер гнусно. И когато научите вашите родители, ми то нормално. Какво е нормалното, бе? Нормално да ви издудват после, ако не майките и бащата около тебе. Това е. Знаете ли, после издудват малко по-късочко и отделно с... като може да си виждате халюцигена, допълнително мога да изнудат от космоса, от бизнес сектора, да ви заставят вън да станете роби. Като за лудницата. Така шуруба, женащите, то се личи, че живеем в държава, която е замесена като за лудницата, без аз отричам здравеопазването и по принцип отричам за принципа и Министерството вътрешава, Министерството на отбраната и Военно-медицинска академия се замести такава глупост, но явно толкова